Уважаеми съграждани, скъпи гости на град Велинград, днес тук на красивата сцена на площад Николай Гилров в СПА столицата на Балканите, град Велинград, своя прощапулник ще направят фолклорна формация Жива от град Пазарджик с ръководител Живка Георгиева. Нека да ги насърчим с нашите топли аплодисменти за всички вас днес, Арканол. Прощапулник на красивата сцена на площад Николай Гилров за фолклорна формация Жива, град Пазарджик. Втори фолклорен фестивал Хоро при извора. Продължаваме.